Здравейте, зрители на канала NerdZone. Аз съм Кратача и липсата ми на сън ме доведе до едно така гледане на трейлери. Съответно, открих две неща, които или са излезли вече, или излизат много скоро. Какво е общо между двете неща? И двете са в 32 битов стил на графика и движение по в света на играта. И двете имат брутално интересна анимация. И двете са биткаджийски заглавия. И двете са заглавия, които са по някакъв начин свързани с мен. Или са заглавия, които чакам от супер много време и са ми интересни от супер много време. Или са заглавия от серия, която ми е много любима. Въобще ни двете заглавия са Blasphemous и River City Girls. Правя това видео, за да внеса някакво уточнение за двете игри, понеже смятам да пусна в Дискорда си анкета за това коя точно игра да бъде изиграна в канала ми на първо време. Може би и другата ще бъде изиграна в някакъв момент, може да е след две седмици, след месец, нямам идея колко време. Просто нямам идея колко време ще ми отнеме. Ако знаете, че ще мога изиграя и двете, нямаше да правя това видео. Но да, ако не сте част от Дискорда ми, в описанието ми ще има линк към Дискорда ми. Там може да гласувате в Polls, се казва самия субфорум, не знам как да го наричам точно. В самата част, самия участък от Дискорда ми. По малко думи за двете и ще ви пусна един трейлер от двете. Какво е Blasphemous? Blasphemous е една изключително кървава, изключително брутална, бих я нарекал, игра, която може би няма да е за всеки, и ако това е така, не се чувствайте по никакъв начин задължени да гласувате за нея. Не я чакам от доста време, 2 години знам за тази игра и я следя в общини. Като цяло имам резерви към начина, по който играта е структурирана, но на око тя би трябвало да дойде, съдейки по жанри, съдейки по играта, може би между 10 и 12 часа очаквам да е някъде дължината на играта. Евентуално някакви екстри в последствие може да отнемат повече. Играта ще е относително брутална и като трудност и съответно ще изисква повторение на някои босове и като цяло доста предпазливо ходене из участъците. Ето и трейлера на Blasphemous, за да се ориентирате какво точно представлява тя. Peggy 16. Guilt, repentance, mourning, and every pain of the soul of all kind were visibly and tangibly manifested everywhere and in all of us. Sometimes in the form of blessing and grace. Sometime in the form of punishment and corruption. Penance never ends, but changes, hurts, and condemns at will. That divine will, equally pious and cruel, which we could not and will never be able to unravel, was called the Miracle. Следващата игра, другата игра, е River City Girls. River City Girls е част от... тя е нещо като Spiritual Successor, биха го нарекли така западните ни друзя. В общи линии тя е един вид продължение на River City Ransom, една
доста култова игра от една доста култова поредица, повече на изток, по-малко на запад. Една от любимите ми поредици, става въпрос за Кунио-кун или за Некетсу поредицата, не съм сигурен как може да се срещате. Играл съм в канала си, имам разиграване на на Некетсу както е Денсетсу, като ще го пусна така клипчето за него, ще го пусна в описанието. Една от любимите ми поредици от дете, извънредно цветна, извънредно агресивна също, но в over the top аниме стайл. Самата игра, презентацията е страхотна, понеже комбинира графични манга елементи с части от в общи линии с части от играта. Саундтрака е много интересен по същия начин, по който и на Blossom също е доста интересно това, което съм чувал. В общи линии и двете игри ще са така по свойски си начин интересни. Вижте трейлера на River City Girls. Please, come on! Whatever. Ricky and Kunio! They've been kidnapped! I'm coming, Kunio! Ricky, I'll save you! Stay down! I'll kill this guy's face! Get over here! What up, bro, Seth? Ready to break a leg? Oh, no, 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 no! Well, let's do this! We'll find whoever took our boyfriends and beat them into the street! Yeah, what she said! Както казах, и двете неща ще са свойски си интересни, двете игри. Имат своите плюсове, своите недостатъци, може би не всяка от двете е за всеки, но и двете очаквайте много екшън. И независимо коя изберете да изиграя на първо време, ще го направя с удоволствие и със съжаление за това, че няма да мога на първо време да изиграя другата. В Discord гласувайте с 1 за Blasphemous или с 2 за River City Girls. Просто трябва да реагирате на анкетата с една от двете емотки, едно или две. Отново линк за Discord в описанието ми. Аз бях Ретежът на Разон, това беше всичко от мен за този клип. Скоро очаквайте много нови неща и скоро очаквайте и едно от двете разиграния. Но за сега, чао-чао и до нови срещи!